Здравей, България! Край мен е Тодорова. Отново ще включим от 52-ро училище Цанко Църковски, което влезе в новините с ужасяваща информация, че в петък 11-годишно момиченце почина часове след като е била ритната в корема от друго дете. Много въпроси предизвика този случай. След малко коментар за агресията като начин на комуникация с Харлан Александров. Но първо към Кремена и това, което предстои през деня и те първа. Кремена, здравей отново. Здравейте! Днес всъщност е първият учебен ден за децата тук в училището. След инцидента, който се случи в петък, директно въпросите ще отправим към Ваня Кастрева и Младен Владимиров, който е психолог, който ще работи с децата. Първо към вас, госпожо Кастрева, какви мерки трябва да се вземат, за да се спре агресията в училище? Как може да се осигури медицински контрол, докато децата всъщност са в занятия и се намират в сградата на училището? Първо бих искала да изкажа съболезнованията на опечаленото семейство, защото това е един трагичен инцидент. Най-трагичният, който може да сподели един дом да бъде в такава ситуация. Мерките, които следва да се предприемат, те са отдавна разписани. А това са мерки, които министърът е разписал със своя заповед. Но реално погледнато, за мен най-важна е работата с децата. Най-важна е работата с родителите. Защото само общо, заедно, в сътрудничество и с подкрепа ще можем да осигурим доброто развитие на децата от тяхната детска възраст до като са в училище и нататък. Това, което е важно да кажа, че в крайна сметка в подкрепа на училището трябва да работи и цялото общество. Защото това, което се случва в училище, реално е това, което се случва в обществото. Защото децата ни в училище не са в една изолирана среда, те не са нито в затвор, нито в прайк. Вие каква информация имате за това какво се е случило и днес всъщност какво предстои да свършат експертите от Министерството на образованието? Аз съм в непрекъсната връзка с директора още секунди след като линейката тръгна. От петък ние сме заедно и формирахме кризисен щаб, който да подпомогне училището в този тежък момент. Още в съботния ден сме информирали и сме се чули с Държавна агенция за закрила на детето. Още в събота с господин Владимиров уточнихме как националната мобилна група ще подпомогне учителите, които откликнаха на мига и в неделя започна работа. Как те ще посрещнат децата, защото това е важна стъпка, която те ще направят в този миг. Това, което предстои, разбира се, в съботния ден и в неделният, освен на всички институции, които споменах, районният кмет беше тук, общественият съвет беше. Креми, моля те да попитаме представителя на Министерството дали знае какво точно се е случило в деня, в който 11-годишното момиченце почина. Знаят ли какво се е случило? Имало ли е липса на учител? Дълго време ли е била тя? Те каква информация имат? Агресията кой е започнал? Често ли са се сбивали тия деца или за пръв път? Работено ли е с момченцето преди това? Момиченцето ли е посегнало? Какво се е случило? Първо трябва да знаем, после да правим изводите. Въпросът от студиото, който е всъщност е, вие какво знаете за случаят, кой с кого се е сбило, имало ли индикации, че детето всъщност е било по-буйно, работило ли се с него? Това, което аз знае в този трагичен миг, когато контактувахме с директора на училището, е изясняване на обстоятелства, но бих искала да споделя, че от петък вечерта по този въпрос работи Министерство на вътрешните работи. Това е в техните компетентности първо по отношение на това какви са първопричините, но това, което нашата група ще провери днес, е именно това, за което ме питате. Как всъщност е била организацията в училище? Дали има индикации? Има ли някакви грешки, които са допуснати, за да се стигне до тази агресия? Е, че по време на организационното междучасие, всъщност учителят е бил извън стаята, нещо, което е възможно, допустимо и се е случило точно в тези няколко минути, които децата са били сами в класната стая. Но отново ще кажа, че разследването на случая е в ръцете на екипа на Министерство на вътрешните работи. След като излязат, имаше разпитване на деца, вие знаете, защото всъщност те са били преки свидетели на това, което се е случило. Пряк свидетел от възрастните не е имало на конкретният инцидент между двете деца. Какви мерки ще се вземат конкретно, за да може да се предотвратят подобни инциденти, които наистина агресията в училище
Знаем, че в последните години наистина зачести. За мое съжаление и за наше съжаление, агресията не е училищен проблем, тя е обществен проблем. Аз силно се надявам, че както училището ще изпълни и изпълнява своите задължения в тази посока, така и ние ще даваме добрите модели на нашите деца. Защото децата ни пресъздават в училище това, което те виждат извън училище. От гледна точка на родителски контрол, от гледна точка на норми, които семейството и обществото задават, това се случва и в училище. Силно се надявам, че езикът на омразата няма да се допуска навсякъде, не просто в училище, в обществото ни. Силно се надявам, че добрите модели ще бъдат пример за децата ни. Господин Владимиров, въпрос към вас. Как ще работите с децата днес? Как се работи въобще с деца, които са били свидетели на подобна трагедия? Краткия въпрос е много трудно, а по-дългия ще правим дебрифинги, ще правим групови срещи с децата, двама психолози, ще влизаме в клас. Ще се виждаме първо с класа на загиналото дете. Има реорганизация на учебния процес, да започнем часове на класа. Със сигурност днес, а може би утре ще е силно нарушен учебния процес, но това е в желанието ни да помогнем на децата, да ги успокоим, да могат да се справят с тази ситуация, да им покажем, че нещата са под контрол, да им покажем, че училището е едно сигурно място за тях, да отговорим на тяхните детски страхове и на техните притеснения. Да дадем на възрастните, които са до тях, учители, класни ръководители, родители, насоки какво да внимават в поведението им за развитието на, не дай си Боже, посттравматичен стрес. Да подкрепим и педагогически и непедагогически персонал, които са били в този момент и са работили, които също са били очевидци, които също имат натрапливи картини, свързани с спомени от това неприятно събитие. Да оставим наши координати и към самите родители. В момента сме тук да подкрепим всичките членове на тази общност, наречена училище, защото всъщност всички в момента скърбят и са изключително напрегнати. Много ви благодаря. Ако е необходимо, ще организираме квалификация и ще правим всичко възможно в интерес на училището. Много ви благодаря. Това е от тук, колеги. Към Харалан Александров и коментар за този случай, дотолкова доколкото дори институциите не ни обясняват какво точно е станало сякаш всеки иска да говори общо, дайте да бъдем по-добри, дайте да помогнем постфактум, след като едно дете го няма. И после ще коментираме и случая с евентуално... Аз нищо не научих от този репортаж за случая, така че да говоря общи приказки, не виждам смисъл, ще прозвуча като Ваня Кастрева. Това, което знаем е, че за пореден път, което се убеждаваме, е, че нашето общество реагира само при изгаряния трети и четвърта степен. Тоест отказва да види симптомите, отказва да реагира превентивно, отказва да забележи развитието на случая на насилието, каквото извън съмнение е имало. Няма как да се стигне до такава трагедия изведнъж. И след което се изненадва, много благочестиво, много... разтревожено и изпада в морална паника и започва в най-добрия случай това, което наблюдаваме в момента, се опитва да замаже положението и да се погрижи за да успокои духовете. Истината е, че много ритници се раздават в училище. Този е бил фатален. Истината е, че по ред причини родителите не се умяват и разбира се училищните власти да реагират, да забележат и да вземат мерки на време. Тоест има едно нескрита територия на агресия, на злоупотреба, на насилие и на подивяване, която е под повърхността, която така благоприличната култура на българското образование. Разбира се, тя не е нищо повече, освен проекция на цялостната лицемерна и благоприлична култура на българското общество. Отказва да види. Тя остава там, начин, докато не стане пробив. Това да се промени някак си нормативно или с... Не. Защото ако разчитаме да се завърти колелото на поколението, на семействата, очевидно не, трябва нямаме да се развият, това време. Най-бързият и единственият за мен начин е да се развият професиите. Хората, които работят с хора. Тоест, прекрасно е, че се опитваме да наситим училището с психолози, но истината е, че
този тип компетентност трябва да бъде инсталирана в класната стая. Трябва учителя да може да реагира на тези неща, да наблюдава взаимодействията, отношенията на децата, проявите на ранните прояви на агресия. И разбира се, трябва да се така разделиме с оптимистичният просвещенски възглед за детето като за невинен ангел. Децата са и ангели, и дяволи. Те носят и двете тенденции в себе си. Агресията е метод за постигане на целите и за утвърждаване на личността, който е, така да се каже, генетично заложен в нас. И ако няма социална норма, ако няма успокояващо, цивилизоващо присъствие на отговорен възрастен наоколо, към нея се прибягва напълно спонтанно. Така да се каже, не могат да бъдат обвинявани децата за това, че активизират един генетично заложен в нашата природа механизъм за налагане на лидерството си в групата. Между другото, много често булит. Това е думата за училищните насилници, тези, които тормозят и насилват децата, са със статут на лидери и се радват на възхищението и уважението на своите. Има ли начин, попитам се днес си практично, приложимо да разсъждавам, да няма никакъв момент, в който да е липсва възрастен. Било то междучастие, двор, дето се вика почти до коридора на туалетната. Нон-стоп да има възрастен, което възможно ли е? Не е необходимо възрастният да бъде физически там. Важно е възрастният да бъде интернализиран. Авторитета да бъде интернализиран. Добрият родител, човекът, който успокоява, който приласкава, който обяснява, който подрежда хаотичния свят на детето в някаква структура и по този начин въвежда обществото, въвежда нормите и доброто поведение, трябва да бъде в ума на детето. Добре възпитаният човек няма нужда от полицай, който да стои зад него и да дебне дали няма да извърши нещо лошо. Ние прочетохме сутринта едно право на отговор от директорката на училището, езиков свят, училището, в което е учил задържание по обвинение на Георги за убийство в Борисовата градина, Йоан Матев. Четохме това право на отговор. Там директорката заплашва със съд всеки, който уронва репутацията и нейната, и на училището. Травмирани са от медийните коментари, че много хора са знаели и са разпознали Йордан, но не са реагирали. Йоан. Няма как да знаем това. Как да разберем дали са го знали и разпознали. Това, което можем да кажем е, че при трагични развития, при стряскащи и травматични случки, това, което правят човешките групи е да откажат да ги видят. Това е един добре известен механизъм за психична защита, нарича се отричане. Изключително удобно за нас и нашият ум много умело и много ловко успява да ни обслужи, е да не видиме тази част от реалността, която не можем да понесем. Интересното е, че това може да го направи цяла група. Може да се установи култура на мълчание или култура на премълчаване или култура на отказ от да бъде видяна реалността, която да е изумително устойчива. Това, между другото, е в основата на тоталитарните режими, това е в основата на корупцията, когато всички знаят, но успяват да някакси да не знаят. Това е установено много отдавна, със сигурност го е знал Софокъл. Това е трагедията на Едип цар. Нали? И неговата тайна, която е известна за всички. Значи тази способност на човешкия ум да скрива от себе си неща, които са неприемливи, и отказа му да застане лице в лице с цялата истина е нещо, което, ако го знаеме, можем да възпитаме ума си, да бъде малко по-проницателен и по-дисциплиниран. Тоест, необходима е специална грижа, и това парадоксално отново е задача на образованието, да бъдем подготвени да видиме нелицеприятната истина достатъчно рано, преди да е добила трагични измерения. И тогава няма да се налага да се обвиняваме, да посочваме с пръст, да се оглеждаме трескаво на кого да вменим вината и да се замеряме с укори. Тоест, ако влеземе в режим на учене от опита и в режим на наблюдение и на разпознаване на фактите и на тяхната интерпретация, ще напуснем тази лицемерна култура на превъзбудено възмущение, след като колата излязла от пътя. Между другото, има безброй практики, всеки психолог ги знае, съвършено ясни са симптомите на насилието и слава Богу, все повече хора започват да се разтревожват и започват да взимат мерки. Надявам се тези трагични случаи да не бъдат забравени, а да станат повод за такова развитие. Благодарим ви. Коментар на Харалан Александров.